Здравейте на Велика сряда. Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим как американски секретни документи станаха обществено достояние и чия сигурност застрашава това. Ще видите и пристигането на първия танкер с американски втечнен газ за България на пристанището Мармара LNG в Турция. Това след малко. Знаете, днес се откри 49-то народно събрание. Това е новината на деня. И какво се случи сега, само преди броени минути, първо ще ни запознае Ирина Цонева, след това с нашето съдържание. Ирина, здравей! Чакаме последните новини от теб. Здравейте! Горещ първи парламентарен ден за 49-то Народно събрание и в преки, и в преносния смисъл. Няма да ви разказвам всичко, което се случи, а само най-важната новина, която е, че както и при предишния първи работен ден на 48-то Народно събрание, председател на парламента не беше избран в този ден. Предложени бяха двама, Росен Желязков от ГЕРБ СДС и адвокат Петър Петров от Възраждане. Никой от тях обаче не събра необходимия брой гласове. Последва интересно предложение от страна на съпредседателя на Продължаваме промяната Асен Василев, който каза българския парламент да последва европейската практика и представители на двете първи политически сили, говорим за коалициите ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната на Демократична България, да излъчат председатели, които да се редуват на ротационен принцип. След това предложение обаче парламентът излезе в половинчасова почивка и след нея неочаквано председателстващия най-възрастният депутат от ГЕРБ Вежди Рашидов закри заседанието. Закри го обаче без да удари пленарния звънец за край на работния ден. След което в 14 часа беше свикан нов председателски съвет, обявен като такъв. Но какво видяхме тук? Дойдоха представители на ГЕРБ СДС в лицето на Росен Желязков, Десислава Атанасова, Теменушка Петкова, Томислав Дончев, Деница Сачева и Даниел Митов, както и Кирил Петков, Асен Василев, Атанас Атанасов и Николай Денков от Продължаваме промяната Демократичен България. Те влязоха в стаята на председателя на парламента сами, без да дойдат други представители на политически сили и заседаваха точно 2 часа. След това заседание съобщиха интересната новина, че са се разбрали да излъчат контактни групи, които да говорят за законодателните политики. Стана ясно, че утре председател на 49-то Народно събрание няма да бъде излъчван и няма да бъде гласувано такова решение. Вижте още от думите им. Ние ще инициираме в следващите дни работни групи, които да търсят консенсус във всички парламентарни групи за законодателните инициативи, които ще бъдат приоритетни за Народното събрание в започващата сесия. Това са темите, свързани с еврозоната, темите с Шенген, с правосъдната реформа, темите, свързани с понижаването на цените, борба с инфлация и така нататък. Част от нашите приоритети във всички политически декларации. Атанасова, не може да започне работа парламента без председател. Започне безвън. Безвън ще започне. Първо и второ, според българската конституция, не е възможно друго решение, освен Народното събрание избира за председател трите имена. Няма друго възможно решение. Основното нещо, което говорихме, е, че за да може Народното събрание да си свърши работата, трябва да има ясни законодателни приоритети. Предложението, което направихме, не беше отхвърлено, но то няма и как да бъде прието, без да има ясни законодателни приоритети. Законодателните приоритети, мисля, че са достатъчно точно очертани от наша гледна точка. Те бяха в речта на господин Петков. Да, можем даже да ви ги повториме. Законите, които са нужни за Шенген, законите, които са нужни за еврозоната, законите, които са нужни за ПВУ и правосъдната реформа. Ирина, благодаря. Повече новини ще чуем в следващите емисии. Благодаря за твоето включване. Ние продължаваме с международните теми от деня, събрани от Ива Стойкова.
Американският президент Джо Байден е в Белфаст, откъдето започна 4-дневното му посещение в Северна Ирландия и Република Ирландия. Повод за визитата е 25-годишнината от споразумението от Разпети петък, което слага край на кървавия конфликт между католици и протестанти. Байден разговаря с премиера Риши Сунак и лидерите на северноирландските партии. Обсъден е бил икономическият напредък след подписването на споразумението. Байден произнесе реч в университета на Ълстър. След Белфаст, президентът, който се гордее с ирландските си корени, ще пътува до Дъблин и ще разгледа домовете на предците си. Визитата на Байден е съпътствана от драконовски мерки за сигурност. Това не е шега. Поколение след поколение, вашата история е и наша история. И още по-важното, вашето бъдеще е бъдещето на Америка. Днес Белфаст е туптящото сърце на Северна Ирландия с безпрецедентни икономически възможности и инвестиции от Обединеното кралство, Ирландия и Съединените щати. Простата истина е, че мирът и икономическите възможности вървят ръка за ръка. 25 години след споразумението от Разпети петък, брутният вътрешен продукт на Северна Ирландия се удвои. Италия обяви 6-месечно извънредно положение в страната заради мигрантския натиск. Очаква се да бъде назначен специален комисар. Правителството на Джорджа Мелони одобри и първоначално финансиране по плана за мигрантската криза в размер на 5 милиона евро. С тези пари ще се решава проблемът с настаняването на бежанците и ще се улесни репатрирането на онези, които не отговарят на условията за оставяне в Италия. Рим многократно е настоявал пред Брюксел за повече солидарност по отношение на мигрантския поток. Едно от основните обещания на Мелони, с което тя дойде на власт, беше именно намаляване на бежанците. Към момента обаче ситуацията се влошава. Само за последните 3 дни 3000 души от Северна Африка са акостирали на южния италиански бряг. Русия проведе успешно изпитание на междуконтинентална балистична ракета, съобщи Министерството на отбраната. Ракетата с далечен обсък е изстреляна от полигона Капустин Яр в Астраханска област. Тя е поразила цел в Казахстан, както е било планирано и предварително договорено. Целта е била да се провери боеспособността на ракетата. Междувременно Руската дума одобри законопроект, който значително ще намали възможностите за избягване на мобилизация. Според документа ще бъде създадена цифрова система за уведомяване на наборниците. Електронните призовки включват автоматична забрана за напускане на страната. Ако в предвидения 20-дневен срок призованият не се яви на военна комисия без уважителна причина, то може да му бъде отнета шофьорската книжка и да му бъде отказана регистрация на права за имот или заем. Според Кремъл, целта е подобряване на системата за военен отчет. Оттам увериха, че не се предвижда нова мобилизация. За изминалото денонощие украинските сили са отразили 72 руски атаки, информира Киев. Освен край Бахмут, тежки сражения се водят в района на Маринка. За военни успехи в Запорожието съобщава Москва. Продължават и разкритията около изтеклите американски секретни документи за хода на войната в Украина. Според тях и Сърбия се ангажирала с доставки на оръжие за Киев. Достоверността на съдържанието не може да бъде потвърдена от независим източник, изрично напомня агенция Reuters. Вижте още от материала. Специалните части от няколко западни държави се намират на украинска територия. Това е поредното разкритие документите за военния конфликт, които изтекоха в интернет, което медиите нарекоха Пентагона Ликс. Според част от тях, които датират от 23 март, най-голям е контингентът на Великобритания – 50 души. Следват тези на Латвия, Франция и Нидерландия. Липса обаче информация къде се намират спецчастите. Не се знае и каква е мисията им. Американският министър на отбраната Лойд Остин заяви, че разследването на изтичането на секретните документи ще продължи и ще бъде обърнато всяко камъче, за да се разбере кой ги е разпространил. Остин разговаря с украинския си колега Олексей Резников и увери, че Киев разполага с план за действие и продължава с изпълнението му. Те разполагат с голяма част от ресурса, който им е необходим, за да бъдат успешни. Обучили сме голямо количество военни, предоставили сме им значителна помощ. И аз мисля, че се чувстват в много добра позиция и остават съсредоточени в увеличаване на боеспособността си, когато решат да започнат своето контранастъпление. Според разпространените в интернет документи, и Сърбия се ангажирала с доставката на оръжие за Украина, въпреки че отказва да санкционира Русия заради нахлуването и в страната. Отново се подчертава, че информацията не може да бъде потвърдена от независим източник. След телефонен разговор с дипломат номер 1 на Украина Дмитро Кулеба, държавният секретар на Съединените щати, Антони Блинкен за пореден път е уверил Киев, че може да разчита на подкрепата на Вашингтон.
Междувременно Киев отрече твърденията на основателя на частната военна компания Вагнер Евгений Пригожин, че руснаците контролират около 80% от Бахмут. Ще разберем ли истината за това как изтече секретна информация, свързана с войната в Украйна, Русия, Близкия и Далечния изток? Кого заплашва свободното и циркулиране и с информационния поток? Ще говорим сега с Марк Войджер, преподавател и експерт по сигурността. Здравейте, Марк. Все още, като че ли не е ясно дали е овладяно изтичането на секретна информация, не е ясно и кой я публикува и дали това нещо ще продължава. Как да си обясним всичко това? Добър ден, Евгения. Благодаря ви за поканата. Действително, изтичането на секретна и свърхсекретна информация, тези доклади, за които стана въпрос, нанесе сериозен удар, основно репутационен, на американското разузнаване и контрразузнаване. И то е в такъв критичен момент, когато се подготвя украинско контрнастъпление в широк мащаб. Бързам да добавя, че все пак ударът не е толкова тежък и не е толкова... няма да има такива тежки непоправими последици. Главно поради факта, че много често свръхсекретните материали се закретяват на такова ниво, именно защото съдържат информация, чиято, така да се каже, годност бързо изтича. Това са сателитни данни, това са тактически сведения за ситуацията на терен. Така че при документи, които са публикувани и се отнасят към период от около месец и повече назад, много от тях, просто информацията там се вече не е валидна. Фактите са се изменили, особено в тактически план, когато става въпрос за военни действия. Разбира се, има и стратегически оценки и анализи, които са свързани с съюзници на Америка, също и с оценки за украинските и руските войски и техните възможности. Смятам, уверен съм, че това е Русия, поради факта, че вероятно сте видели, един от документите беше подправен. Там бяха манипулирани данните за руските жертви във войната. Те бяха изкуствено занижени. Просто бяха използвани методи да се променят цифрите, а украинските бяха увеличени. Тоест, тук явно има, директно се показва интереса на Русия да представи своята кампания като по-успешна, а украинската като по-страдаща от повече жертви по време на войната. Така че това може да се каже към момента. Разследването продължава. Сигурен съм, че дупките, така да се каже, ще бъдат запушени. Просто има такива нюанси и специфика, която е свързана с това, че тези доклади се разпространяват често сред стотици и дори хиляди, не само военни, а и граждански експерти, чиновници от най-високо до средно ниво в всевъзможни щабове и щаб-квартири и други организации, не само на територията на САЩ, но и там, където има американски войски, също и посолства по света. Така че ще бъде това е известно предизвикателство и ще отнеме известно време да бъде определено как точно това е станало. Видяхме, че някои от документите са буквално хванати с ръка и смачкани, нали, по начина, по който са копирани. А това означава, че това е изнесен на хартиен носител от среща, където обикновено са забранено внасянето на електронни средства, на телефони, така че картицата или агентът просто е взел документ в физически така, в ръка, сгънал го и сложил го в джоб, в чанта и го отнесъл. Така че има индикации, вероятно, кой може да го направи. Трябва да се проследи кой е отпечатвал тези документи. Има си принтери за секретни и свърхсекретен печат. Там често се въвеждат кодове. Така че американската система, мисля, че ще сработи, но, както казах, ще отнеме известно време и, разбира се, трябва да затушират негативните ефекти от тези разкрития, особено сред съюзниците на САЩ. Да, интересно. Изглежда, че това по-скоро изглежда, че има картица. Човек с достъп отвътре от Америка или от съюзническите сили. Но Русия допуска,
че това може и да е фалшификация, която има за цел да е заблуди, дотолкова доколкото се подчертават някои слабости на Украина и на Русия в тези документи. Възможно ли е да има и такава версия? Това е типичното така огледално мислене на Русия, което обича да обвинява другите в фалшификации и в операции по фалшив флаг. Това не е типично за Америка, особено разкритие от такъв мащаб. Американското разузнаване е много чувствително на тази тема, особено след 2013, когато Едуард Сноудън разкри, знаете, огромни количества, стотици хиляди документи. Имаше и разкритие по-рано, 2010-2011 година, така че такива игри са контрапродуктивни и нанасят вреда само на този, който може да ги замисли и да ги осъществи, и съответно носят полза на страната, както в случая Русия, която ги е успяла да го реализира посредством вероятна картица, както казахме. Да. Така че едва ли това е американска провокация, това е типично руско конспиративно мислене. Марк, с вас следим редовно хода на войната между Русия и Украина. Видяхме и преди малко, че продължават тежки сражения. Има очаквания за украинска контраофанзива, за руска нова офанзива. Според вас, каква е ситуацията и как ще се развие сега? Ситуацията е изключително тежка и предстоят много сериозни боеве и много сериозна операция, която трябва да бъде замислена от стратегическо до тактическо ниво, тъй като фронтът е на разстояние от повече от 1200 км. Тук задачата е как да се планира една операция, която да пробие руската отбрана, където в някои части тя е от 3 до 5 ешелонна, т.е. има 3 до 5 реда, окопи, минни полета, заграждения и други съоръжения, разбира се и руски войски, особено в южното направление към Мелитопол и особено Крим. Така че въпросът е как да се планира операция, която просто да пробие фронта, за да може той да рухне в един по-голям участък. А тук вече е свързано с разузнаването, как тази такъв вид операция да бъде прикрита и да се използва някакъв фалшив отвличаща маневра, както това стана през септември, когато руснаците мислиха, че нападението ще дойде на изток, а Украина успя да си удвоила Херсон на юг. Това беше брилянтно изпълнена операция, включително и дезинформационният компонент на подготовката. А тук, тъй като има толкова много анализи в информационното пространство, за украинците е трудно да запазят някакъв вид контрол на тази информация, но пък от друга страна се създава един така наречен бял шум. И също за Русия е трудно понякога да се ориентира, тъй като всеки пише и всеки отправя някакви предположения. Говори се за Крим, говори се за южното направление. Това изглежда най-логичната логичната посока. Но е възможно, разбира се, да има и други изненадващи маневри, както казах. На Украина, видимо, не и достигат някои видове въоръжения, дългобойна артилерия, разбира се, самолети, за които тя отдавна моли западните съюзници. Търсят се начин това да се компенсира, но Украина все пак не може да си позволи да губи стотици хиляди. Днес цифрата достигна 180 хиляди руски войници, убити и ранени в войната. Така че може това да се отложи, тази офанзива, и за лятото. Вече чухме такива мнения от министра на отбраната на Украина, за да може по-добре да се подготви и да не се стига до тази тактика на пушечното месо, което се използва от руските войски, където вълни, човешки вълни в един такъв сталински стил и жуковски стил се хвърлят срещу укрепени позиции. Това няма да бъде прието от украинското общество, нито пък от Запада. Съответно, подготовката трябва да бъде сериозна и вероятно ще дойде на един по-късен етап самото мащабно настъпление. Марк, междувременно президентът на Русия Путин обвини Украина, че върбова руски младежи, руски тинейджери, за да извършват терористични атаки в родината си. Според вас, реално ли е това или има вътрешно съпротивителни процеси, още повече, че беше и онлайн мобилизация обявена? Единственият терорист в Русия е режимът в Кремъл, доказано много десетилетия. Така че те обичат да обвиняват други съседите, Запада, Америка, Цариово и така нататък, за някакви терористични атаки, за да могат да очернят своите противници. Ако това е вярно, вероятно става по-за някакво движение вътре в
Русия. Един вид съпротива срещу продължаваща мобилизация. Видяхте, вие споменахте този закон за разпращането на мобилизационни заповеди. Това е така наречен закон за пушечното месо, така го наричат вече в Русия. Готви се закриване на границите за руски мъже в тази мобилизационна възраст. Така че положението само ще се утежнява и усложнява за руското население. И логично, че руският режим ще продължи да затяга гайките и да обвинява както Украина, така и Запада за собствените си проблеми, които е създал с тази безсмислена зверска война, която започна преди повече от година. Марк, благодаря за вашия експертен коментар. Благодаря, Екатерина. Благодаря. Президентът на Република Северна Македония Стево Пендаровски заяви, че през последните две години не е имал нито един конструктивен разговор с българския си колега Румен Радев. В телевизионно интервю Пендаровски определи отварянето на българските клубове в страната като организирана провокация от София и посочи, че в историята на Европейския съюз не е имало такова блокиране, каквото София прилага към Скопие. С думите, вие не сте този, за когото си мислите, отнесени към колегата му Радев. Според него, заради отварянето на българските клубове е нараснало и недоволството на хората в Република Северна Македония срещу така нареченото френско предложение. По повод реакциите, които думата му предизвикват в България, той заяви, че не му е важна реакцията у нас, а тази на македонския народ. Не закъсня отговора и от президента на България Румен Радев. Той каза, че между двете страни липсва диалог и припомни, че през последните 10 години поне 10 пъти е канял президента на Северна Македония да посети България. Той каза, цитирам, аз разбирам болката на президента на Република Северна Македония, че аз бях човекът, който преди две години постави за първи път пред своите европейски колеги и европейските институции проблема за правата на македонските българи. Така че вписването на македонските българи в Конституцията да стане задължително условие за началото на преговорите. И надявам се президента на Република Северна Македония да осъзнае, че това е в помощ на неговата страна, за да скъса с идеологемите на тоталитарното минало и да поеме към демократизиране на страната. Моите врати са винаги отворени за него да заповяда, каза Радев. И други новини от региона. Първият танкер с американски втечнен газ за България пристигна на пристанището Мармара ЛНГ в Турция. 50 милиона кубични метра синьо гориво от американската компания бяха договорени през септември от Булгаргаз, като преносът през турската газопреносна мрежа е възможен след споразумение между България и Турция. На пристанището бяха служебният министър на енергетиката Росен Христов и изпълнителният директор на Булгаргаз Деница Златева. Още от Александър Марков и Димитър Славов, които са на мястото на събитието. Здравейте от турското пристанище Мармара ЛНГ, което се намира 35 км югоизточно от град Текирдаг на брега на Мраморно море. Това, което виждате зад нас, е първият танкер с американски втечнен газ за България, който акостира буквално преди няколко минути и след минути ще бъде регазифициран и по мрежата на турската газопреносна компания Боташ ще бъде транспортиран до България. Този танкер с втечнен газ, който беше договорен през септември миналата година, е с капацитет 50 милиона кубични метра. Регазификацията и транспортирането на американски втечнен газ през турската мрежа стана възможно след като на 3 януари в България Булгаргаз и Боташ подписаха 13-годишно споразумение, което дава на България достъп до турската мрежа, като на година могат да бъдат транспортирани до нашата страна 1,5 милиарда кубични метра природен газ. Тук, на церемонията по посрещането на този танкер, бяха енергийният служебен министър Росен Христов, както и изпълнителен директор на Булгаргаз Деница Златева, които заявиха, че заради мерките на служебното правителство, природният газ през последните няколко месеца в България е поевтинял 60%. Вижте още. Днеска на практика започва практическото изпълнение на договорката, която беше постигната между двамата президенти Радев и Ердоган през декември миналата година.
Буквално няколко седмици по-късно, на 3 януари, подписахме споразумението и днес е първият танкер, който разтоварваме. Ако погледнете движението на ценовите индекси от януари месец насам, ние обявихме цената за месец май и за месец юни. За този период имаме много сериозно намаление, над 60% на цената от началото на годината. До 10 такива танкера с втечнен природен газ годишно могат да бъдат приемани тук, на това пристанище Marmara LNG. Обясни още изпълнителният директор на Булгаргаз Деница Златева. И на финала за културата като посланник. Лошите момчета от групата XXL показват работите си в изложбата с заглавия Bad Boys в галерията на Българския културен институт в Рим. В нея участват автори от групата и такива, които са работили с нея през годините и споделят артистичните и концепции. Сред тях са Свилен Стефанов, Иван Кюранов, Геннадий Гатев, Кубен Черкелов, Георги Тушев, Росен Тошев и други. Подредените произведения са живописни платна, скулптури, фотографии, инсталации, създадени от художниците между 1995 и 2022. Куратора е Сузана Вагнер Хорватикова. Група XXL се появи в българския културен живот точно в средата на 90-те години на 20 век и заяви присъствието си в специален манифест. Авторите и днес продължават да се представят и заедно. Изложбата в Рим е до 23 април. Ако пътувате към вечния град, галерия България се намира на Вия Монте Брианцо, 60. Това беше и всичко за днес. Желая ви приятен остатък от деня. Можете да ни гледате и във Facebook, на YouTube канала ни и на сайта на БНТ. Довиждане до утре!